И ние пак сме тук. Имаме си маршмелоус и вафли. И Вафли. И кафе. И кафе. Значи ядете такива вафли и пиете такова кафе и във фейсбука ми пращате абсолютно всички кодове, които видите, защото в смисъл, промоцията е чак само до 28. Дали ще може да си ги набутаме в устото? Ами ще се пробваме, смисъл. Яки, кефът ме види. Да, вижте, те са готини. Да, при което е едно тук. Защо тук? Ами... Яки са, кефът ме. Маршмелоус. И сега не правя да изкочи с крипомолата. Добре, няма да натискам кофчета и... Маршмелоус! Еми, Хората ни гледат странно, бе. смисъл... Хората ни гледат странно малко. Да, смисъл, все пак някакви момичета се разхождат с камера и Някой от викат. тях крещи. Смисъл, Тя аз ти трябваше да пушиш, бе. Аз искам да пуша. Вие няма да гледате как аз пуша, защото е гадно. Добре, айде чао сега. Си после. Чао, до после!